Да, кажи, какво има Тоти? Кажи. Кажи сега, тук да видим. Кажи, мами, не така. Я да видим. Изяди картичката. Ти я изяди картичката. Тя. Кажи, мами. Не яш. Тотко. Не яш картичката, Тотко. Нищо, снимай го как яде картичка. Тотко яде коледната картичка. Я кажи. Честита нова година. Тоте.